аз съм Ден13 и днес играем CSGO, като ви казах във втория клип на Гарел, ако сте го гледали. Ако не, може да го гледате, също така да ставите лайк. И сега ще играем Deathmatch. Играем на тази. За тези, които не знаят какво представлява CSGO, вие сте... Има два отбора, полицаи и терористи. Терористите залагат бомба, а полицаите обезвреждат бомбата. Има много яки оръжия и всичко. И какво още? CSGO е платена, няма как да си я кракнете. Или поне там сайт, който я има така. Може да се свалите от Steam. Има много яки апдейти на тази игра. Ако не знаете въобще какво е CS, може да проверите, защото има, освен CSGO, много други варианти, които са доста яки на CS. Както виждате, има нещо като калкулатор в центъра на терена. Това е бомбата, която ние трябва да обезвреждаме. И аз съм полицай. Играем с ботове, просто че никой от моите приятели тук не са на линия. Но не мисля, че е проблем. Мале, мила! Спално са объркали! Мега джамп паркур! Това имате два статуса, кръв и броня. Бронята няма смисъл да се гледате, тя въобще не е играе на това ти. Не е по-добре с броня, колкото без броня, да, също така тази игра може да ви скъса нервите, така че играте на своя риск. Също така тази игра, като си направите премиум акаунт, не бе да го казвате на никой, дори на най-добрите си приятели не е препоръчително да го казвате, поради това, че мисля, че да се разсерите, така че няма нужда да ви оставам. И за жалост Гергето отказва да се свали тази игра. Но ако сте гледали пак втория епизод на знаете, че освен Гергето снимаме с един пич Крис, с който има CSGO с премиум акаунт. И може би във втория епизод как спрыгнешь так. Съм че е под прикрепие. Не си патлака е цепя.
RPG! Ще запомня това, Джош! Откъде ме цепят толкова? Не, ти казах, бе! Както знаете, а може и да не знаете, приемам щедро. Отворен съм за предложения за нови игри, които да играя. Ще се знаете, че не всяка една игра, която ми кажете, ще може да тръгне първо на моя компютър, второ сте ми е по джоба, но ще се стара каквото, ако много хора тази игра, ще се постарая да я взема. Но естествено, освен че е важно и на вас да ви харесва, все пак аз не правя клипове на игри, които не ме кефът. Да кажа, ако този разстане харесвам League of Legends. Няма се започва да пишете. Ще я разочаровам. Поняхме задника слово. Бяхме всички, бе. Отлично, съжаление. Га. В тази игра има и... Просто зато повечето неща в тази игра се плащат. Повечето неща в тази игра. Респаун. Къде ме цепи тъзно? Глобиле! Едно много нещо, което трябва да знаете е, че всеки терен има определено оръжие, което много му върви. Да речем, тук са по-полезни по-точните оръжия, като снайперите и оръжията с оптика. А на други арени е добре да имате пушки и такива. Ръцетата е много по-добра, ако има снайпер. И да е това оръжие.